През последната половин година от инспектората на Столична община са открили множество нарушения, като повредени или изцяло липсващи капаци на улични шахти, разбити електрически табла и неработещо улично осветление. Дружествата ще отговарят за изпълнението на задълженията си, като предварително внесат определени суми като гаранция. В случай на допуснати нарушения, общината ще се разпорежда с гаранционните суми. По този начин няма да се ощетява бюджета на общината за непланирани ремонтни дейности. Аз лично съм подавала сигнали на инспектората за капаци, в които може да човек да си счупи крак. Санкциите, на които подлежат изпълнителните директори лично, са от 1000 до 5000 лева при неизпълнение на тези ангажименти. Най-голямата отговорност обаче е за живота и здравето на хората. Над 12 км нови тротуари са били изградени, а други 20 000 квадратни метра са били ремонтирани в столицата до този момент. От Центъра за градска мобилност са ремонтирали 65 спирки на обществения транспорт, а други 100 ще получат нов облик в следващите месеци.